Започвам също с сериозна тема. Великобритания, където залаганията, знаете, са в кръвта на англичаните, където букмейкерите питат за всичко. Например, питат днес кой ще бъде стилист на роклите на Меган Маркъл за утрешната и кралска сватба с принц Хари. Та в тази Великобритания дори залозите, забележете, а не хазарта, вече са намалени, да, точно така, от 200 на 2 паунда. Това не е особено интересна новина за BTV Нова, нали, господин Безлов? Трябва да се уточни, според мен е с 100 паунда, от 100 на 2, на 2. И уточняването е, че може да ги залагате, значи допреди 100 паунда можехте да залагате в рамките на 20 секунди. Нали, сега, не е смисъл, има и цикъл. Едно такова уточнение, че да, действително Великобритания е вероятно една от най-залагащите нации в европейския, в Европа, да кажем, може би и в света, но съотношението брутен вътрешен продукт към пазара на хазарт в Великобритания е 1%, а България е почти 3%. Така да, ясен е знакът, който дава Лондон. На много места през последните 10 години имаше ограничаване на, говоря в Европейския съюз, ограничаване на и промяна на правилата. Идеята е, че прага за достъп до хазарт, хазартни игри и залагания трябва да е по-голям, защото просто това е социален риск. Не говорим за това, че е и медицински риск. Но това, което, нали, се случи през последната седмица. И това е контратака на лобото на хазарта. Да, беше действително интересно за мен. Очаквано в много отношение. Интересно е сега какво ще се случи с тази, да я наречеме, голяма коалиция в парламента, защото БСП и ГЕРБ действително могат да решат всеки въпрос. Дали тази голяма коалиция ще успеят да я разклатят? Само малко да обясните за тези два законопроекта. Единият законопроект е на заместник министър-председателя Валери Симеонов. Другият законопроект е на извън парламентарната коалиция Демократична България. Интересно е, че едните казват за другите, не, вашия закон е доста слаб. И защо не си обединят силите? Защото какво значение има за, ако е, това е един национален проблем? От гледна точка на решението, проблема не е кой точно е написал законопроекта и какви са детайлите в този законопроект. Има, според мен, две неща, които за момента има в така и двата законопроекта. Сега, може би, биха могли... Какви две неща, не разбрах? Два основни момента. Uh-huh. Значи, първият е да ограничите рекламата, т.е. в медиите, големината на рекламата, начина по който се рекламира и така нататък. Очевидно, начина по който се случва в момента е достигнал до някакви много големи крайности, защото някои телевизии приличат на бингозала, нали, в новините, в прогнозата за времето, в филма, който тече, се появяват. Някои телевизии са Нова и BTV, нали? Нека да си ги казваме нещата. Не само Нова и BTV. Между другото, и в националната телевизия също има. А да, ема те са там с какво, с доброто старо топ. Така, но мисълта ми беше друга, че на много места има реклами по телевизията. Въпрос е как го регламентирате и как го ограничавате. Това е единият момент от двата законопроекта. Това е номер едно, да. Защото според мен, нали, мащабите, ние сме говорили тук за колко бързо нарастват те обеми на реклама в телевизиите, мащабите, с които са нараснали, са фантастични. И съответно това води до мащаби на ръста на пазара. Втората тема е къде се продава, нали. Ограничение на местата, къде се продава. И тук, понеже използвахте думата доброто старо тото, стария държавен модел, който имахме, който продължи и след 90-та година, беше, нали, има специални пунктове, в които влизате и си пускате талонче, купувате си билети. Точно ми изчезнаха онези симпатични старци, които на едни масички продаваха, младите не помнят, да, но билети за държавната лотария, където голямата награда е апартамент в София, да, екскурзия в чужбина. Волга имаше и така нататък. Да. Но мисълта ми беше, че модела, нали, на ограничаване, mm-hmm, на местата, нали, това да не може да го правите в бакали, пощи, супермаркети и така нататък,
прави, създава някакъв прах, т.е. вие трябва да влезете в специалното място. И това е нормална традиционна практика. Значи, това са двете идеи за ограничение. Сега, разбира се, ако искаме да отидем по-нататък, защото очевидно, дори когато преди да се появи тази масова лотария, която се случва между другото 2012 година, частно масова, преди да се появи, вие имахте един свръх експандиран бизнес на ротативки, електронни игри и така нататък, което беше значително повече от това, което пак го има сродна в Европа, защото 2008 примерно ние говорихме, имаше към 2% от брутния вътрешен продукт. За тези игри на щастието и машинки. Да, сега тоест бихте могли да направите ограничения в тази посока. Но, нали, доколкото знам, двата закона се опитва да, или да кажем със сигурност закона на Валери Симеонов, се опитва да ограничи тези два елемента. Да ги кажем така, иначе те членовете, доколкото знам, са доста повече. Разбира се. Много е важно през тази една седмица, която отмина, е контратаката на лобито на хазарта. Хазарта, който в България се олицетворява от Васил Бошков, но в крайна сметка го отнесе Бахаров, лицето на националната лотария. Но беше активиран Стоичков, който, разбира се, на времето, който е по-паметлив, помни, че рекламираше корпоративна търговска банка, рекламираше оръжейна оптика. Общо взето е, нали, но излязоха и в футболните клубове, които казаха, не, ние ще загубим, спорта е обречен. Значи тук, пак ако искате да коментираме с аргументи, значи ако погледнете бюджетите на Левски и ЦСКА, стана ясно, че това, което те са получили от лотариите на господин Бошков, е около 3% от техния бюджет. Тоест, футболистите би трябвало по елементарна логика да настояват за ограничаване на другите. На другите. Е как, ако парите от телевизията отидат в футбола, те ще имат получават повече. Говорим, че това, което единствено, доколкото знам, се рекламира от частните казартни оператори в футбола. Нали? И това са 3%, казвам ви, за Левски и ЦСКА, за другите, развива се, много по-малко. Ако вие се опитвате да говорите за спорта, значи единствените, които издържат спорта, е държавният тотализатор. Той дава, струва ми се, към 25-26 милиона лева годишно през младежта и спорта. Обаче какво се случва? В резултат на ръста на частния оператор, държавният губи. Тоест, от това, губи че расте... пазарен дял. Да, губи не само пазарен дял, губи вноски. Защото, нали, ако погледнете, там са били 180, да кажем, и 6, и 7 милиона, в момента са, да кажем, с 150, условно казвам. Уговоря за оборота, иначе отчисленията са така. Значи, това означава, че ако това, което се случва, растейки частния оператор, той е започнал да отнема от спорта. Разбирате ли? Това е твърде сложна система, за да бъде лесно разбран. Не, нищо сложно няма. Нали? Частният оператор просто изяжда пазарния дял на държавния. Държавния отчислява по-малко като пари. Като говорихме за телевизионната реклама, една от опорните точки на хазартното лоби е, че така е в Европа. Аз мога да кажа, че не е така. Нали? Тъй като достатъчно е човек да смени канала с дистанционното, за да види в френската частна и държавна, в германски, италиански, испански. Никъде да. Няма това. Значи това е просто, казвам го, много лъжа е. Но това, което нормалният аргумент, нали, е, нали, че да, в крайна сметка това, което се случва, хората си купуват един продукт, който е свързан с хазарт. Ако не го купуват този продукт, който е хазарт, те ще купуват други стоки. Тези други стоки по същия начин ще рекламират. Това, което... вероятно, първоначално телевизиите ще загубят оборот. Но по принцип... Имаше спорт и футболни клубове и преди 2012-та имаше телевизии, които не бяха никак зле и преди 2012-та. Но това, което ще се случва при голям хазарт, е просто вие създавате проблем на конкурентоспособността на страната, на ефективната работа на страната. Значи, човек, който играе активно, харчи от семейния бюджет, естествено, това води до проблеми в неговата
работоспособност, всъщност, в покупателната способност на семейството и така нататък. Всъщност, един от аргументите на контратаката, който казах, че от PR гледна точка не беше издържана и предизвика, поне според мен, отрицателен ефект, обратен ефект. Един от аргументите... Струва ми се, че не. Значи, гледайте... вие гледате един, как да кажем, слой, който пише по Фейсбук, хора, които, нали, как да кажем, са високо образована група. Не мисля, че средният човек това не му е повлияло. Говоря за хората, които гледат футбол, хората, които търкат билетчета, цялата тази... И те какво казват? Трябва да се видят проучванията, но спомнете си проучванията преди този момент, тези, които бяха за ограничаване на тиража, ограничаване на рекламата и на хазарта, и тези, които бяха за забраната, сумарно бяха около 70%. Те, разбира се, да кажем, много по-голяма беше групата на те, които искаха ограничаване и по-малка на забраняване, но сумарно беше 70%. Не съм сигурен сега как ще изглежда това. Възможно това съотношение да се е променило. А не очаквате ли да излезе социологическо проучване, което да каже, че българите са за това да има и България да бъде царството на, царството на хазарта? Технологично предполагам, че нещо подобно е мислено. Разбира се, зависи как ще зададат въпросите, зависи коя агенция ще направи проучването и така нататък. Когато имаш 3 милиарда пазарен така оборот, не е трудно да намериш агенция. Сега трябва да уточняваме, че ние и преди говорихме, че тези 3 милиарда са много различни части от този пазар. Значи едно са, да ги наречем, казината, балончета, да, талончета и така нататък. А другото е са казината. Другото е спортните залагания. Тоест, много важен въпрос. Ако бъдат направили тези ограничения, някой беше казал, че едва ли не всичко ще емигрира в сивите, чужди сайтове за залагания. Онлайн залагания. Но общо взето май не е точно така, защото IP адресите се блокират. Значи имате два начина да го блокирате. В България се прави, по цял свят се прави и горе-долу ефективно се прави. Значи тези, които не са регистрирани тук, не плащат данък и така нататък, вие ги ограничавате, в момента е така. И ги ограничавате по два начина. Единият е IP адресите, втория е с картовите разплащания, начина по който може да си платите залагането. И това не е проблем. Сега, тоест, ще има някакъв процент, който може да го направи, но той е много тънък. А тези бакалиите, пощенските служители, които всъщност не вземат процент от това, че продават талончета. Изобщо, мантрата, че ще се загуби едва ли не работни места и доходи. Аз коментирах, нали, по отношение на, да кажем, ако говорим, ако кажем бакалиите, хипермаркетите, ще тези оборотните продажби, какво значи ще загубите? Значи, ако вие, да кажем, правите 2 или 3% от оборота на бакалията или на хипермаркета от талончета, ами, тези талончета, като не ги купувам, аз си купя нещо друго. Вашия оборот ще е същия. Защо да го губиш? Защото мозъците на мнозина са промити. И те казват, той я купи вафла, я не, но сега вече съм го свикнал с талончета. Защо да не си купи вафла, ако има пари? Защото, нали си спомнете, когато за пръв път бяхте в това студио и казахте, кое ви е скандализирало в един супермаркет, че детето казва, искам талонче, а не искам шоколад. Да, това беше началото на моето замислене, така да кажем, личната история. Но в момента, в който, значи това, което се случи при тези мерки, зависи сега, разбира се, как се въведат, но при, кажем, някаква по-строга регламентация, нали, и ограничаване на рекламата, вие няма да рязко да имате някакъв срив. Нали? Разбрах. Ще започне постепенно свиване, т.е. след някакъв период от време това дете действително ще поиска шоколад. Защо Крипи Домощиев? Той има така лична история, разбира се, с Валери Сермионов заради БМФ, приватизацията, но в крайна сметка Футболния съюз Крип. Мисля, че защо те застават за една такава кауза? Господин Домощиев, я мога само да гадая, но хипотезата ни е, че тъй като той купи футболните права на българското първенство, а то се излъчва от ДИЕМА и то е свързано с някакъв рекламен бюджет, който, нали, ако той ще го загуби и съответно ще понесе някакви загуби,
Може би това е един от мотивите. Разбира се, може да има и този личен. Кога очаквате това нещо, този закон, а може би и двата законопроекта да влязат? Но друго да кажа. Да. Аз мисля, че не мога да си представя как един работодател като господин Момчиев или въпросните на тази асоциация на работодателите, как може да си мисли, че те могат да дават този опиум на тези хора и да смятат, че тези хора ще са ефективни работници в техните предприятия. Явно не ги интересува особено. Не мисля, те би трябвало да се интересуват, би трябвало да имат тая гледна точка. Да видят, той има достатъчно изследвания в това отношение. Би трябвало. Кога би трябвало да влезе закона на Валери Симеонов и атаките срещу него да коментирате? Защото има една, как да я наречем, откритата част, която минава през телевизионните студия на новините на тези две медии. Другата е този клип, който се върти на Бахаров. Но това е само, как да кажа, приятната, приличната част на атаката. Значи, днес Валери Симеонов се така, признава в своя фейсбук профил, че са били създадени специални сайтове, в които се комбинират някакви новини, да, нормални. Гледат... И това, че примерно той еди си какъв, нали, еде деца за загрузка. Да, значи, добре е, че някакси не му пука. Нали, той е човек, който, нали, може да каже там на зелена депутатка в Европарламента, че прави сонет и да каже на сонет или на, да кажем, на патриарха, че е руски второстепенен мнученге. Хубаво е, че има такива хора, защото, нали, те някакси... Нали, аз това си мисля, че един дори почтен политик много би внимавал да атакува хазартното лоби. Тоест, тогава какво ще стане в Народното събрание? Защото сега, нали виждате, има ауфтакт, както се казва. Има една пауза. Сега, да очакваме ли протести на футболисти, водени от Стоичков, на работници от БМФ, водени от Крип? Не е ясно, нали, това колко е полезна стратегия. Защото, нали, ако извадите гитки, които да протестират, ще настроят всички, нали. Самите футболисти, значи, имайте предвид. Не, аз го казвам, какъв е сценария нататък? Това е по-важното. Защото до сега нямаше. Ние не знаем какво пише в техния сценарий. Ние може да предполагаме, че тези инструменти, които ги извадиха, ще продължат да ги ползват. Нали, сега вече виждам първите така по, как кажем, вербализиращи хора, които очевидно са вече наети да лобират. Кои са те? Не бих коментирал имена. Но така или иначе ги забелязах вече в медията. Да, обаче темата е няма още в сутрешните блокове. Да, значи в честна истина, това поведение на големите телевизии, че не взимат страна, т.е. не са нито за, нито против. Те никаква страна не вземат. Те само има, като, както казах, четене на декларации в новините, да, както мисля, програма че, време. Да, мисля, че да, те се опитват да се дистанцират от това, защото мисля, че достатъчно добре разбират риска, пред който стоят, ако вземат страна. А тяхната страна, очевидно, като всяка частна организация, в конфликт на интереси, се опита да си запази. Завършваме, но не и преди да кажете, кога очаквате да бъде в комисиите, в пленарната зала този закон и очаквате ли изненади? Защото и ГЕРБ, и БСП, естествено, може би голяма част от националистите ще гласуват за това. Възможно ли е промяна на ветровете? Аз казах моето очакване как ще, че нещата се търсят в подробностите. Дявола ще е в подробностите. Тоест, какво ще вкарате в конкретно закона и тогава, какви вратички ще има? И тогава Валери Симеонов да вземе и другия законопроект, за да има обществен контрол. То това значи, аз мисля, че чисто политически той не може да си го позволи. Той все пак, това е една политическа формация, която го критикуваше много, бих казал, крайно. Така че той не би отишъл на компромис с тях. Какво значи компромис? Но това е друга тема. Много благодаря, Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията.